Посадил дядо ряпа. Пораснала рябата голяма, много голяма. Почнал дядо да вади ряпата. Дърпал, теглил, не могъл да я извади. Повикал дядо на помощ бабата. Хванали се баба за дядо, дядо за ряпата. Дърпали, теглили, не могли да я извадят. Повикала баба внучката. Хванали се внучката за бабата, баба за дядо, дядо за ряпата. Дърпали, теглили, не могли да я извадят. Викнала внучката Шаро. Хванали се Шаро за внучката, внучката за бабата, бабата за дядото, дядото за ряпата. Дърпали, теглили, не могли да я извадят. Извикал Шаро Писанка. Хванали се Писанка за Шаро, Шаро за внучката, внучката за бабата, баба за дядо, дядо за ряпа. Дърпали, теглили, пак не могли да я извадят. Повикала Писанка Мишлето. Хванали се Мишлето за Писанка, Писанка за Шаро, Шаро за внучката, внучката за бабата, баба за дядо, дядо за ряпата. Дърпали, теглили, извадили ряпата и там всички с нея сладко се гостили. 3 дни яли, пели и се веселили.